Къде махам сега ръката? Ти колитва ваш. Ти колитва ваш. Това е, ти разкажеш? Виж. Добре. Това. Оп, давай да сложим пижама. Пижама? Пижамата, да. Чакай сега. Първо махаме роклята от баба. Баба? И казвай име си, не баба ще ти купила рокля. Не? Баба. Какво баба? Да, тази рокля ти купи баба. И баби. Утре ще я покажеш в училище и всички ще видят, че имаш нова рокля. Ама сега за пижама. Хайде, елай, иначе няма да ще е приказката. Хайде. Хайде, ела. Чакай ти да се вода стои. Ей, излизай оттам. Хайде, ако няма пижама, няма приказка, чули? Ставай. Ела тук. Хайде, обуви се. Умaloви папа. Не, няма да махаме, не. Защото е студено. Виж. Няма нужда да ти махаме чорапогашника, защото е студено ще настинеш, така че... Виж. Вече зима, добре. Скоро ще има сняг. И във потиш кропля. Виж. Ай! La petite rouge. Да. Ай! Elle tu vois la rouge. Хайде, идвай тук. Бягай. Хайде! Tu vois ça là? Това е буклук. Какво е това? Къде седи? Къде го взе това? Това е развален кестен. Виж. Сложим в буклука просто. Оп. Айде. Хайде. Айде. Бягай. Бягай, че няма приказка. Така. Тя приказка е на френски, така че не знам какво пише в нея. Мадам. Да, това е за малката госпожа. Така. Имало някога една малка госпожа. Ето, това е една малка госпожа с голяма глава. Мадам. Като тебе. Мадам. Която живеела в една малка къща. Виж, в малка къща, виж. После е кравата. И вътре имало малка табуретка, и малък стол, и малка маса, и малка кофа с мляко. Виж, Да. мляко. Ето кравата. И имало една малка котка, която казва мяу, и една голяма крава, която казва му. Му, да, крава. Това е като Тити. Нали? Да, е като тебе. И какво станало? Един ден малката госпожа взела малката табуретка и малката кофа и отишла при кравата, за да издои млякото. Млякото. Да, ето тук излиза мляко, за да яде малките крави и хората. И елора даде. И
изблива млякото, ето виж, тук изблива малко мляко в малката кофа. След това занесва млякото вкъщи и го сложа върху малката си маса. Но малката котка през това време минавала наблизо и влезла в къщата. Минала на малката табуретка, след това върху малкия стол и хоп отишла на малката маса. И там изява мляко, защото виж как изяжда мляко. Яде мляко. Тогава малката жена видяла котката, която ядяла млякото и извикала с всичка сила: "Махай се от тук, ужасна котко!" И котката избягала, виж. Изкача и избяга. И след това котката избягала и край. Тръгнала си много надалече. Малката госпожа тук е викала през вратата. И хоп, какво станало? И котката вървяла много дълго време и станало нощ. Да. Не, това е звезда. Това е слънце. Ето, това е луната. Ето е луната. Ето тук е луната, виж. Това е луна. Да. И после, след малко време, котката намерила пътя за вкъщи и се върнала при кравата и при къщата. И вътре видяла малката жена, която седела на малката маса и плачела, защото котката била избягала. И тогава в една малка чай дала да пие мляко от една малка купичка и котката изпила всичкото мляко, защото била много гладна. И край. Край, да. Покахонтус. Добре. Айде, кажи лека нощ на мама. И Покахонтус. Да, айде, това е Покахонтус. Сега е време да спиш. Айде, лека. Кажи лека нощ на мама. Стоп. Айде, лека нощ. Айде. Иди в леглото, защото утре трябва да ходиш на училище. Да ти видят новата рокля. Айде, чао! Лека нощ. Да, синьо. Oui, c'est fini. Allez, les canoches. Les canoches.